Както предполагам се досещате, като виждате заглавието на този клип, днес ще си говорим на една много тежка за мен тема вече на този етап, а именно акнето, което е проблем за адски много хора. Направила съм един кратък списък с точки, през които да преминем, за да можем да разгледаме абсолютно всяко едно нещо, което касае акнето, било то от какво се поражда, какво го подхранва, как да редуцираме появата на пъпки, какво всъщност е акнето, моята лична история, продукти, които да ползваме и е препоръчително, а също и продукти, които ще използвам в следващия един месец, за да видим заедно дали имат ефект. Този клип го записвам на 20 октомври. Точно един месец след като съм записала клипа, ще направим още един клип, в който ще разгледаме до това колко са ми помогнали съответните продукти, за които ще споделя на края на видеото. Смятам, че ще ви бъде адски интересно и супер полезно, защото това е една тема, която според мен не се коментира достатъчно. Коментират се единствено самите продукти, но не коментираме откъде всъщност произлиза самият проблем и как да се борим с този конкретен проблем. Така че смятам, че това е една тема, която е много важна и е хубаво да се разгледа и да се навлезе в детайли. Тези от вас, които ме следят в TikTok и предполагам, че оттам са открили и този клип, знаят, че аз вече може би 4 години се боря с акне на хормонална основа, но никога не съм имала тази сила да застана пред камера и да разказвам как всъщност са се появили моите проблеми и че въпреки това, което показваме пред камера, проблемите всъщност не изчезват. Те са там. Много малко от нас ще застанат и ще покажат истинското си лице с истинските проблеми, които има това лице, поне на този етап. Смятам просто да започна с това как при мен се породи този проблем и каква всъщност е моята история с акнето. В момента аз съм на 24 години. Отдавна съм минала моята тинейджърска възраст, като интересното е, че аз в тинейджърските ми години не съм имала абсолютно никакви пъпки. Случва ми се да ми излезе пъпка веднъж на половин година и то съвсем малка пъпка, която изчезва дори за часове. Не за дни, а буквално за часове. Никога не съм го имала този проблем. Винаги съм се чудила на хората какво толкова се втилясват един вид заради пъпките, защо се чувстват толкова зле, кое толкова не им харесва. Аз не виждах какъв реално е проблема, но на този етап, на който съм в момента, разбирам, че един проблем не можеш да осъзнаеш неговата важност, докато всъщност не преминеш през това нещо. И това може би ми е помогнало до някаква степен да спра да омаловажавам проблемите на хората, тъй като явно съм го имала това заложено в себе си. В тинейджърските ми години пъпки не са ми излизали, въпреки че при мен генетично е предразположено да ми излизат пъпки, тъй като майка ми в нейната тинейджърска възраст се е борила с много, много, много тежко акне. Това при мен не го е имало. Като цяло след това също го нямаше, при което на мен ми се наложи да замина да работя в Ирландия, където бях стюардеса в рамките на една година. Преди тази една година аз отидох с перфектно чиста кожа, без нито една пъпка, никога не ми излизаха пъпки, нямах хормонални проблеми, дори не знаех какво са хормонални проблеми, не ме бъркаше по нито един критерий, докато не се сблъсках с това нещо. След като започнах да летя, вече започнаха нещата да стават все по-сериозни и задълбочени, като най-вече започнах да забелязвам промени по лицето си. Започнах да качвам килограми в лицето, което също ми направи впечатление. Аз никога преди това не бях качвала килограми в лицето. И започнаха съответно да ми излизат пъпки. Много пъпки. Имайте предвид, че в този ми период аз съм била на 19 години, сама в чужбина, без родители, без някой да ми помага финансово, без никаква помощ, освен морална.
И предполагам, че в този период ми се насъбра прекалено много стрес, защото ми се наложи за първи път да живея самичка, да се издържам сама. Работих в кофти обстановка от гледна точка на работно време. Налагаше ми се да ставам в 2 сутринта за полети. Ако чувате странични звуци, кучето за което се извинявам. И това беше нещото, което според мен повлия прекалено много на моят организъм, за да се случи това, което се случи реално. Имайте предвид, друг много важен фактор според мен беше, че аз тогава не консумирах никаква захар. И като казвам никаква захар, имам предвид никаква. Аз почти не бях яла шоколад през живота си. Не пиех кафета. Не приемах почти никакви млечни продукти. Но това беше до преди да замина. След като заминах, започнах да приемам адски много преработени продукти, в конкретно шоколад. Много шоколад. Това също повлия до много голяма степен, предполагам, и от целия стрес, емоции, смяна на времето и това, че не знаеш какво ти се случва в живота, става един уникален хормонален дисбаланс. Бях с ясната презумпция, че когато се прибера в България, нещата ще отихнат и кожата ми драстично изведнъж ще се оправи, което, разбира се, не се случи по този начин. Пъпки продължиха да ми излизат, започна даже да става все по-зле и по-зле, не знаех как да процедирам и започнах да ходя при дерматолози. И бях при дерматолог, после при друг дерматолог. Минах наистина през много лекари тогава, дерматолози, гинеколози, където всъщност се откри, че имам хормонален дисбаланс, както много голяма част от жените всъщност имат такъв хормонален дисбаланс. Случва се, не е нещо нечувано като цяло, но при хората се проявява по различни начини, като най-често е чрез пъпки. След като продължих да ходя при дерматолози, при гинеколози, вече така по-ясно ми стана как да контролирам целият проблем с хормоналното акне. То разбира се, хормоналният дисбаланс имаше и други прояви, но акнето беше нещото, което най-много ме дразни до ден днешен и е нещо, което никога не съм вярвала, но ме спира да излизам без грим и да се чувствам комфортно в кожата си, което смятам, че нито едно момиче не трябва да се чувства така, мисля, че почти всички преминаваме през това нещо и би трябвало да се нормализира, но това просто си ни е заложено и няма как да стане. Та постепенно започнах да лекувам този мой хормонален дисбаланс, което не мога да кажа, че е лесно, но на мен лично ми се струваше невъзможно, тъй като не виждах да се повлиява от каквото и да е. Имайте предвид, че аз съм правила всякакви лекарства, които се мажат върху лицето. Това спираше появата на пъпките до един етап и след това всичко започваше от начало. В рамките на месец беше затихнало. Пробвала съм всякакви продукти. Знаете, аз адски много харесвам продукти за грижа за кожата. Това може би най-голямата ми страст от малка до ден днешен. Пробвах абсолютно всички продукти, които помагат за грижата, за борбата с акнето. И нищо не ми помогна. Единственото, което се случваше е с течение на обстоятелствата, след като ми излязат пъпки, да ми остават белези. И общо взето, аз постоянно си ходя с поне 1-2 големи пъпки някъде. Ще приложа снимки на едни от най-силните ми периоди с пъпки, като може да познаете хормоналното акне по това дали ви излизат ето тук в тази зона. Винаги по това се познава, че имате проблеми с хормоните. Общо взето, това е моята история относно това как се появиха пъпките ми даже не на 19, аз тогава може би бях на 20-21, ако не се лъжа. Нещо такова. Но това е историята ми как се появиха пъпките ми, като на този етап, тая седмица поне, не съм с големи пъпки. Сега ще ви покажа как точно изглежда лицето ми в момента. Ето това са пъпките, които никога не изчезват. Тези си седят тук абсолютно винаги и просто не се махат. Имам си ги от двете страни. Някои са с връхче, други не. Но да.
В момента сме заготвили положението до горе-долу приемливо, но борбата с петната е един път. Аз не съм вярвала, че борбата с петната от акне ще ми бъде по-трудно, отколкото борбата с самото акне, тъй като дори да не ми излизат пъпки в момента, нали, от тези големите, които ми пречат да не нося грим, аз отново не мога да нося грим. Аз отново не мога да не нося грим, защото цялата ми тази зона, където са ми излизали пъпките, е в петна. Ще ви приложа снимка да видите за какво иде реч и какво по-точно имам предвид под петна. Аз искам само да отбележа, че пъпките абсолютно никога не съм си ги чоплила, стискала и всякакви такива неща. Аз съм адски много против това. Призовавам ви вас, когато имате пъпки, независимо дали било то акне или просто пъпки, не ги пипайте в никакъв случай, защото това може да доведе единствено до усложнения. Може би най-важното нещо, когато става въпрос за борбата с акнето, е да обърнем внимание на това с какво се храним. Аз не бях обръщала толкова внимание на това и не знаех, че до такава степен това влияе на кожата ни като цяло. Кожата ни е най-големият орган, който притежаваме и е нещото, за което трябва да се грижим най-много, и именно храната е адски важна, като е препоръчително да приемаме храни с полезни мазнини, особено риба. Мазна риба тип сьомга. Това наистина много помага на кожата. Аз съм забелязала, че винаги след като консумирам такъв тип храна, авокадо, сьомга и така нататък, кожата ми се изчиства драстично. Също така е хубаво да приемаме и храни богати на цинк. Нещата, които следва да избягваме, са преработените храни под всякаква форма, пакетираните храни, чипсове, шоколади и така нататък, и захар. Захарта е най-големият ни противник в борбата с акнето и с изчистването на белезите от акне. Това е нещото, което ни спъва абсолютно всички, тъй като ние малко или много приемаме захар под всякаква форма, без да се осъзнаем, независимо дали в кафе, в някакви други продукти, които си мислим, че нямат захар, но всъщност имат, когато се зачетем. И така, общо взето, захарта е много, много голям фактор, а също така и глутенът. Не е много препоръчително да консумираме глутен. И нещото, което при мен е имало най-голям фактор, са млечните продукти. Аз се опъпчвам най-много от млечни продукти, в конкретност прясно мляко, не толкова от кисело, сирена и така нататък, но прясното мляко лично ме съсипва. Замествам го с или соево, или овесено мляко. От бадемово и други ядкови млека също ми излизат пъпки. Единственото, от което не ми излизат, са соево и овесено мляко. Да, вкуса не е същия, по-гадно е, но кожата ви ще ви благодари за това, че изпестявате тези животински млечни продукти. Един малък хак, който аз самата бих ви дала, е да се следите от какво точно ви излизат пъпки. Аз, например, съм забелязала за прясното мляко, както вече ви казах, но това, което може да направите, е постепенно да започнете да изключвате храни, които влияят на акнето. Т.е. не го подобряват, а го влошават. Тоест, за 3 седмици може да изключите само прясното мляко и да видите дали кожата ви ще се подобри. След това постепенно да го добавяте отново в диетата си, за да може да видите дали наистина това е продуктът, който ви пречи. След тези 3 седмици може да започнете с захар, например, и така ще разберете кой е продуктът, който най-много ви влияе. Тежкият грим също до голяма степен влияе, тъй като когато нанесем грим, той запушва порите ни и не е особено препоръчително да се гримираме, въпреки че знам, че когато не се чувстваме комфортно в кожата си, ние искаме да го прикрием, искаме да се скрием. Това ни е черупката един вид. Мен също до ден днешен ми е много, много, много трудно да се пречупя, да изляза без грим. Знам, че на хората не би им направило толкова впечатление, че съм в белези от акне, но на мен лично това ми прави впечатление и аз не се чувствам комфортно. Но да, гримът също е фактор.
Не забравяйте, че справянето с проблема започва от неговото осъзнаване. Мен ми отне страшно много време да осъзная, че аз имам проблем. Аз мислех, че просто преминавам през един етап, в който ми излизат страшно много пъпки и това ще престане. Но когато осъзнаеш, че имаш проблем, тогава ти започваш да се справяш с този проблем. Започнете да ходите при дерматолози, тествайте различни дерматолози, за да видите кой е най-добрият доктор за вас, който ще ви обърне най-много внимание. И не забравяйте, че все пак близо 80% от населението на Земята малко или много страда от акне. Така че не сте единствени, не сте самички. Повечето от хората на тази земя сме в тази борба. И предполагам, че ще се справим заедно. След като реших, че вече е време да започна да се грижа по-специфично за кожата си и да обръщам внимание не толкова на другите фактори, а главно на това да се излекувам от самото акне и да изчистя кожата от белезите си, за да мога да излизам спокойно без грим и да не се притеснявам от това как ще се чувствам в кожата си, когато изляза. И така, след като осъзнах важността и на продуктите, които използваме, осъзнах и, че не е нужно да използваме много продукти, за да забележим някаква промяна в външния ни вид като цяло. Реших да наблегна на това първо да излекувам проблемът, който имам, а след това на всякакви други по-малки проблеми, като бръчици и така нататък, с които да се мъча по-натам. И реших да сложа вниманието си главно към това да излекувам акнето си и най-вече да премахна белезите, тъй като за сега с пъпките съм закрепила положението, но с белезите положението хич не е добре. И съм отделила вниманието си максимално много към това и сега ще ви покажа по какъв начин. Изключила съм абсолютно всички други продукти от рутината си. Знаете, че аз използвам адски много неща по принцип, но съм премахнала абсолютно всичко, освен неща за хидратация за устните като цяло, тъй като и това ми е малко проблем. Но единствените неща, които ще използвам в следващият един месец, и за това започнах клипчето по този начин с днешната дата, и след месец и нещо ще кача друг клип с резултатите. Започвам да използвам само единствени продукти и това ще бъде всичко, което ще използвам в рамките на един месец, за да можем да видим доколко резултатът дали всъщност е оптимален или не. През този един месец ще използвам продуктите на Eucerin от тяхната Dermopure серия, която сега ще ви покажа. Само секунда. Ето ги конкретните продукти на Eucerin, за които ви говоря, като тази серия е разработена специално за редуцирането появата на пъпки, а също така и за изчистването на кожата от белези, като имаме измивен гел, който се ползва 2 пъти дневно, имаме серум и имаме слънцезащита. Тоест абсолютно всяко едно нещо, от което ние имаме нужда, го има тук. От продуктите на Eucerin съм адски доволна по принцип. Това ми е, може би, любимата марка за козметика за лице. Наистина си заслужават, наистина са ми помагали с много други проблеми и ги ползвам от много години. Като тази серия сега ще я изпробваме заедно за първ път. Чувала съм много позитивни мнения, гледала съм адски много клипчета, много мои приятелки са ми хвалили такъв тип продукти, така че нямам търпение да видим какъв ще бъде ефектът от тях. Измивният им гел е с 2% антибактериална салицилова киселина за намаляване на замърсяванията и отпушване на порите. Също така ексфолира и помага за това кожата ни да не лъщи. Използва се 2 пъти дневно, сутрин и вечер, като е хубаво да го използваме ето я и Дейзи, хубаво е да го използваме поне 60 секунди да мием лицето си с него. Филмът им с троен ефект редуцира отново петната, редуцира появата на пъпки, предотвратява лъщенето и придава много хубав матиран завършек на кожата. И последно показвам тяхната слънцезащита, като сега ще ви разкажа малко повече за слънцезащитата и защо слънцезащитата е толкова важна. Слънцезащитата
е адски важна, когато се борим с акнето, тъй като тя ни предпазва от вредните лъчи на слънцето. Имаше една теория, че когато седим повече на слънце и имаме акне, това би повлияло и би подобрило кожата ни, но това са пълни глупости. Това всъщност изобщо не е така. Слънцето може дори да навреди на акнето и затова това да се използва слънцезащита е много важно. Много пъти съм чувала хора да се оплакват, че ползвайки слънцезащита им излизат повече пъпки. Това просто значи, че използват грешната слънцезащита. Хората с акне са с мазна кожа, което значи, че не трябва да използват мазна слънцезащита. Може да я познаете веднага като си сложите на пръста и като видите просто консистенцията и веднага да разберете, че тази слънцезащита няма да бъде за вас. Тази на Eucerin е страшно хубава и държа да подчертая, че няма кир ефект, което също е много важно нещо. Поне лично за мен, аз изобщо не мога да търпя слънцезащити с този кир ефект, като сложите и то почне веднага да се бели и не може да се сложи и грим над нея. И за мен това е адски досадно. В комбинация с серума вършат просто страхотна работа. Наистина много хубави неща съм чувала. Да видим какво ще стане. Забравих да кажа, че тяхната слънцезащита също е разработена специално за това да редуцира появата на нови пъпки и да заличава белези и петна от акне. Така че сега ще прекараме един месец, в който ще ползваме само и единствено тези продукти. Ще видим какво ще стане. Надявам се наистина да има ефект. Сигурна съм, че ще има, тъй като страшно много харесвам техните продукти. И след месец и нещо отново ще има включване тук, за да може да видим какъв е резултатът от продуктите на Eucerin, които разгледахме. Като през този период може да гледате и клипчетата в моя TikTok, които ще бъдат на същата тематика. Ще изпробваме, ще пробваме, ще се стараем да се мъчим с това акне и с белезите от него. Ще се радвам, ако напишете в коментарите, ако вие сте изпробвали тези продукти, помагат ли ви, харесват ли ви, препоръчвате ли ги и всякакви трикчета за акне, които имате, за да можем да си бъдем взаимно полезни.